Стой! Чакай. Ой, вие ли ги слушате, бе? Да. Давай топката. Ваня вратаря. Той направо смеле. Да? Здрасти, това е Момо. 38 за сега. Айде, бе. Ваня ми жалко. Някои я хейтят за всяка песен. Зад дори не мина и във вратата. Зад това има две мрежи. Ето така е да гледа. Ваня върдече. Здрасти. Арна. Да не го качеш в нашия канал. Не, в моя. То наша. Аз му промених името. Скелетон, бега слухме. Ма я снимам там. Окей. Дава. Давай! Удар! Грида, човек! Чай, аз стана. Май са вижда. Ху. То беше много добро, е. Това влезна обаче откъде я би. Я да я забиена. Аре, Момо. Какво? Да те снимам. Ай. Здрасти. Ето котето. Видяхте ли го Скелетън БГ? Аз съм Скелетън БГ бота, той е Скелетън БГ с бота. Обаче аз съм две, той е едно. Ето камерата да снима. Не можах да я бия хубаво обаче. Дуспа, гледайте как варди. Се обутна. Това изобщо пак не влезна. Иво, биена! Чай във фаналта е така. Града? Па града! Това е го. Малко простия е тук с нея. Па града! Чай аз да биена. Мам. Готов ли си, мама? Ма става е. Мани, ари бе! Дай. Това не бях аз. Ставай. Фак. Да, аз съм с телефон. Аз гледам два машините Роналдо известния. Сядь сега, трошачката е.
Тебе няма да се снима, обаче искам да видя какъв... Путка трошачката. Добре, има града, а не! Гол! Този не струва за никакъв. Който ще биде за Изпека слънце. Аре, мамо! удар на Момо. Мамо, бързо, дай спринта! Няма. Дай! Ай, взея! Как изпи като и мръсно слънце. На камерата не се вижда много това слънце, ама... Момо трошачката идва. Шът? О, браво! Дай аз забия една дуспа. Моля те. Някой да фани, да снима. Влезна? Да, ти бия на трибуните. Това? Ай, само че на трибуните. Добре. Горе на сянка. Чече. Сега ще има гол. Видях, че каракудата. Ето тела на каракудата да отиде в него. Фак! Ай, сега каракудата ще би на мене. Шарана, Иво. Иначе вече влезна тъй. Ще биш ли каракудо? Мъчеше да горе. С телефона? Готово е. Аля, ще бил трябва да е парад и свърши. Хубаво, с телефон ще съм обаче. Не знаеш. И как е избих настрани? Би последен. Не става нищо. Последно. Че няма много да си бързо. Фейл. И това е. Типа и да скоро. What?